Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Една от любимите ви поредици. Първо, искам да се извиня за вчера, че стримът продължи едва 41 минути. За жалост, тока ми спря, след което дойде и изгасна около 5-6 пъти. Супер много се ядосах, замина ми цялото настроение за работа и просто излязох навън. Обещавам, че от понеделник до петък ще ви се реванширам. Също така, раздаването, което бяхме започнали, ще го довърша в понеделник. Който е бонус за хората, които не са дошли и не са се записали. Така че понеделник 16.00 започваме и ще има раздаване. Също така, ако желаете още TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Напомням и за хората, които все още не са разбрали, имаме нови промокодове в OZONBG, така че ако искате да ползват отстъпки, новите са HEX Summer и HEX PC Summer. А сега да видим какво ще открием днес. Много хора питат как си мия зъбите, затова сега ще ти покажа моята устна хигиена. Това защо ми се повече от 7 струва, години аз да не ползвам добре. Купешка паста за зъби. Повече от 7 години не ползвам. Тъй като още от малък тези пасти са ми биле страшно да противни. Видим. Миришат на Маре, нещо като му ужасно. Гледам четката колко е на мръсна. Химия. А, само с вода ли бе? По предните два зъба са му се сляли от букуци. Ай майко, не ми казвай, че само така ще си ги измиеш. За това не е миене. И продължава бе. Ай, даже пръска. Ай. Той като бирам обаче май не се и бръсне. И сега ефекта. Ааа! Да! Ефекта! Много хора... Сигурен съм, че е впечатляващ сравнение с моите. Въпреки, че моите не са кой знае колко добре. Но пак са... май доста по-добре от неговите. Интересно ми е какво са написали в коментарите. Бах ти индианеца, 1100 лайка. Джизъс от магазина за левче. Удрям лайк за това. Брат, зъбите ти приличат на фланелка на миньор Перник. Аз си мисля, че който и коментар да прочита от тези 1177, на всеки бих се засмял. Discovery Channel представя... Та пак какво е? Хемус. Осмото чудо на света. Днес сме в България, за да ви покажем сензацията на века. Тук се намира осмото чудо на света, което се нарича магистрала Хемус. Българите това са толкова бъде внимателни строители, комедия. С афинитет към изпипването на всеки детайл, а да, най-добрите че строежът продължава вече 46 години. За сравнение, Хеопсовата пирамида е построена за 20 години. Когато пирамида всяка за 20-та магистрала година, за 46 години, обаче, си заслужава. Да видим, дали има само две активни ленти. Я само две. Те са произведения на изкуството. Чудесно! Повечето магистрали по света са с обща дебелина на слоевете около 2 метра. А нашите 10 сантиметра. И тук е така. Но майсторите на тази финна ювелирна изработка са успели да редуцират дебелината почти на половина, пазвайки планетата от допълнителна тежест. Уникално е. Просто се носиш отгоре и усещаш вълните. Аха, вълните от дупки! На Хемус е помислено за всичко. Асфалтовото покритие е положено така, че ако случайно заспите зад волана, рязкото втрисане на автомобила ви връща в кондиция. Сякаш е изградена не от строители, а от психолози. Невероятно. Идвам от Канада, за да видя Хемус. И е по-хубаво от най-смелите ми очаквания. Това нещо се вижда веднъж в живота. Нали? Скавари... Никъде не може да видите толкова лоша магистрала. Кефи ме обаче как този клип са го направили с озвучение, с едно гледам тези гадните реклами по телевизията. Дето винаги продуктите са на намаление, целогодишно, и винаги получавате някакви бонуси, когато ги вземете. Именно това са прахосмокачки, тигани и някакви такива неща. А това някой помня ли го? Какво? Сто от липа, много важно. Сега ще свири, това нали? Е тук. А, това с пукането! Wow. О, момент, не спирай. И някой помня ли го номер 2? Гледай, показвай тук. Това я се нарича розичка, аз съм го кръстил. Знаеш ли го? Розичка. Сетих се, ама не помня как се правеше. Штрак, издърпваш. Ето, розичка. А, само така ли беше? Wow. Мислих си, че се правиш нещо друго. Благодаря ти. А, перша. Искаш да изкараш още ни 50 кинта. Искам и още. Искам един още по-хубав виц, брат. Давай. Виц. Значи умират американеца, турчина и байганю и отиват в ада при дявола.
и дявол им казва: пичове, сега ще ви задам една загадка. Който ми отговори, отива в рая. Който не, остава при мен. Да видим. Окей, застава турчина. Дявол му прави така. То турчина седи, гледа, мисли, мисли. Каква е тази загадка? Какво е това? Мисли, мисли, мисли. Не успява да го измисли. Отива в рая. Застава американец по същия начин. Дявол прави така. Какво е това? Не знае. Отива Байганю. Дявол прави така. Байганю прави така. Дявол прави така. Байганю прави така. И в фаза дявол си мисли: абе, тоя Байганю много умен, бе. Той, аз му правя поле, той ми прави реки, аз му правя благоханието на природата, той ми прави дървета. Па в рая Байганю си вика: то дявол е много тъп, бе. Той ми прави пица, аз я режа на две, той ми вика: всичко е за мен. Аз му викам: това е за мен. То ми хареса. Жена, видя ли какво пише? Че по време на секс човек изгарял толкова калории, колкото бяга 10 км. Да. Ти значи си световен шампион? Ааа, хайде! 10 км за 2 минути! Да, когато му каже, че свършва бързо. Здравейте, сега ще ви покажа как акам всяка сутрин. Ако взимам някакви почета да ям, да стане сюргюн. И после тичам туалетната. След като се изакам, си правя клизма с това. После хубаво си мия ръчичките. Ай, с часовника. Така изглежим след клизмата. Здравейте сега. Доволна? Ако си на 10 или 12, значи си супер секси. Да. Това е едно голямо недоразумение. Да, така ще кажеш. Отнеме 6 години да се науча да местя предмети с мисълта си. Знам как звучи, но вместо да се обяснявам, предпочитам да ти покажа. Да видим. И за целта съм си магиосник. Ще се помоля да го хванеш отстрани. Ето, какво е това? Благодаря. Болт. И гледайте внимателно. Гледаме. Гледай. А така, отвива се. Хубава работа. Китайски болт, какво да кажа? Изпуска. Още сега трябва да му видиш, аз съм виждал един майстор от Надежда, дето го прави същото нещо, даже без да гледа. Следващ фокус. Да видим. Entertain me. Следващото нещо, което съм подготвил, е по-сложно, защото помолих човек от твоя екип да постави маркер върху него монета и всичкото това да го похлупи с една купа. Да. Тази купа ми пречи да повлияе по какъвто и да е начин на монетата, нали така? В момента ме лъжи според мен, но добре. Да, я сега мисля. Имам нужда от твоята помощ. Да. Представи си в съзнанието си визуално как тази монета малко по малко започва да се движи. Малко манипулация. В един момент... Сега ще падне. Не... Падне. Люп! Маркера се завъртя от нищото. Това не може да е истина. Еми не може. Илюзия. Всички знаем. Това не може. Това е скандално. Но пак беше добро. Още нещо? Да видим. Имам, да, но за целта искам да ме... Да ме... Закриеш очите, за да не мога. Дайте да му скрием очите с нещо. Аз почнах да се притеснявам. Аз се чувствам като Хагрид, всеки момент ще му кажа: Ера, Уизард, хари! Така. Ще използваме тази монета, която има две страни. Ези и Тора. Кое е Ези? Това е Торато, това е Ези, главата е Ези. Е, главата е Ези, това ми да. Трябва. Добре. И двама доброволци имам нужда, освен теб. Прея, Светлю, Давид. Имаме... Да видим. Така. Така. Сега някой от вас да вземе монетата в лявата или дясната си ръка. Без аз да видя нито публиката, нито камерите. А, кое беше езито? Езито е главата. Няма значение. И се изправете ръцете по този начин, когато сте готови. Готови сме. Давай. Добре. А, то остана в последния. Само малко по-надолу. Ще се опитам да усетя енергията на... монетата. Стоп. Него не си остана. Защо ли си мисля, че в някой от ръкавите си има магнит, чрез който усеща придърпването на монетата? Не знам. Тук усещам нещо. Когато обърнеш тази ръка, монетата ще бъде на тора. Добре, позна на коя страна е. Това вече не знам как става. Дават го по телевизията! Майко, дават го по телевизията! Приз ми харесаха много фокусите, така че е вала. Удряме едно фоллоуче. Най-добрата реклама на света.
да. Уважаеми сънародници, само в уникалния пакет с 4 бири Шуменско ще намерите... Само тук ще намерите нови албум на Куко Бенд и певеца Слави. Оле-ле, разтанцува се! Музиката на Куко Бенд, Слави и Шуменско. 4 бири и оркестра да свири. Хайде! Леле, майко, това от кога е? Бебе, виж. Да. Какво? Какво? Напълняла съм. Не бе, не си напълнявала. Не, напротив, няма... виж ме корема, виж ме ръцете, грамадни са. Не бе, ще няма, перфектно си. Защо ме лъжеш? И да лъжат, не си дебела. Не, дебела не съм, дебела съм. Защо? Накрая си, бе, човек. Ти кажа, че е дебела и тази ще плоде. Не, напълнявала си. Е, това е напълнявала си, айде изчезай сега така. Хайде, вънка. Напълнява свиня станала, прасе. Тежиш, ще заводиш апартамента. Как изсипа накрая? Вас страх ли ви е, господин Чакърдакова, от коронавирус? Не, изобщо не ме е страх от коронавирус. Аз знам как да се пази от него, нали? Има как? Коронавирус? Оу! Абе, престани, бе! Вече няма коронавирус, толкова... Има, вече няма, застреля го! Много ми харесва... Мари! То думка, яко! Много ми харесва атмосферата, поне 30 човека ме попитаха колко патрона има. Аз като не знам колко са... И си думка колко си иска. Бойко с 180 км в час. Нали? Е, само пробахме да видим дали асфалта издържа. Тест, пилот. Тест на 180 км е извън закона. И как ще извън закона? Няма такава законна скорост. Как? Няма? Няма? То няма и магистрала още готова. То няма магистрала. Тя няма. Тестваме ние. Искахме да видим дали върне. Издържа асфалта. Да. Не, пращаме един джип напред, който отсича, за да покажа, да видим как ги горят. Да, със сигурност, поискат глоба. Сега, за да не превръщаме днешния ден, карахме с 90 км. Хайде, шегувах се. Хайде, защото иначе ще слушам глупости от вас за 3 дни. А, ето го, започна да обижда. Мале, няма да коментирам. И така, хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!